опасно, това е за теб, защото всъщност не е на високо. Значи болдеринга, това е стил, който сравнително много в началото се използва само за тренировка. Моля? Хоризонтална катера. Не, това не е хоризонтална, значи ниско е. Особеното при него е, че е на ниска височина до такава, която може безопасно да се скочи. И ти трябва само да сподрили съответно магнези. Единственото удобство е, тук на снимките, не знам дали добре се вижда, един дюшек, той се казва крашпад, който всъщност умекотява самото приземяване. И това е цялото нещо, то е ниско, но не повече от 3-4 метра, даже 4 всъщност, не повече от 3 метра се практикува. И има всякакви варианти, то може да бъде и много лесно, може да бъде и много трудно, съответно, каквото си намериш като камък. Да, това е много специфичен вид катерене, бигло се казва. Това означава, че маршрутите, които попадат в тази категория, не могат да бъдат изкатерени за един ден. Тоест, ето това е бивак. Това е бивак, който се прави на самата скала. На скалата ли са? Да. Да, точно. Значи това е... Това говорим за скали над 400 метра. От 400 до 1200 метра те се катерят по няколко дена. Просто буквално по няколко дена. Това е част от екипировката, която е необходима за това нещо. Много е сложно, малко хора го практикуват. Веднага първото нещо, което ми идва на ум е как ходят по туалет. Това не знам да ти кажа. Така пиша си кажа. Но не стойте от тях. Да, общо най-известната долина в света, която също най-известният обект за бигло катерене са Йосемитите в Щатите. Това е емблематичният обект общо взето. Както се сещате, за да катериш няколко дена подред, ти трябва много подготовка. Обикновено тези неща не са сложни, защото нали, ако имаш константно висока трудност 3 дена, много малко хора биха го направили. Освен това е свързано с много удобство, защото цялата тази бивачна екипировка трябва да се носи. Тоест тя трябва да се изтегля след катерещия. Така. Сега малко високото слизане на ниско. Това е обикновено най-лежерният вид катерене, защото се практикува на море или околоводни басейни. И общо да се катери без осигуровка. Не, ако днес ще изтърбеш, падаш във водата. Да, това е Deepwater Soul. Това не съм. Не мога да излезеш. Ще научи. Няма проблеми. Общо тази снимка се вижда пределно ясно какво става, ако паднеш. Не навсякъде обаче става. Хубаво е водата да е поне няколко метра дълбока и съответно да няма камъни. Да. Значи в България се катери на Камен бряг и Селеново, което това са две села, които са на около 80 км северно от Варна. И всяка година има катерачна среща международна там в началото на август, когато ни идват доста гости от чужбина. И там има сектори, които се катери, различни пак маршрути, но концепцията е тази. Малко минаваме на студено, за съжаление. Следното катерене, то естествено предполага лед. И при него не се използвате сподрили, защото ще ви измръзват краката. Да, използвате твърди обувки с котки, а вместо да се хващаш с ръце, се хващаш с ледни ръце или сечивата. Там копаш в снега, т.е. в леда, извинете. Това на снимката е една от нашите състезателки по ледно катерене. Радка се казва. Тя мисля, че стана първа тази година на състезанието на работа. И се изисква много издръжливост, основно от зимите. В България се катери на водопада на скакалица и на мальорица. Благодаря.